Проблемът, който мога да реша, е свързан с подобряване на ефективността и качеството на българското училищно образование. На първо място това може да се осъществи чрез намаляване на броя на учениците в една паралелка. Това е необходимо, защото е много трудно за един учител за 40 минути да обърне достатъчно внимание на повече от 14-15 деца. По-малкият брой на учениците в клас ще позволи освен това да се организират продуктивни дискусии по поставените проблеми, в които всеки ще може да се изяви и да участва пълноценно. Така от децата ще се възпита способност да работят в екип, да уважават другия като личност, да ценят неговата позиция и идеи. На второ място, подобряването на ефективността на българското образование може да се постигне чрез актуализиране на учебните планове по отделните предмети. Те могат да бъдат улекотени, а някои чисто теоретични знания могат да се заменят с практически такива. Смятам, че е подходящо и въвеждането на гражданско образование, защото така младите хора ще могат да се изградят като свободни граждани, които добре знаят правата си и могат обективно да оценяват обществените проблеми. Критиците биха ме оборили с това, че подобни преобразования допълнително биха натоварили бюджета за образование, но аз мисля, че държава, която не отделя достатъчно пари за образованието на младите хора, няма как да очаква от тях да бъдат добри специалисти и добри граждани не само на България и Европа, а и на целия свят.